Здравейте, аз съм Галя Дензел. Днес в Движи се добре ще говорим за възстановяването на корема, тонуса и функцията на корема. Добре е да познавате устройството на тази зона, за да може по-добре да разбирате защо избираме едни упражнения пред други, защо вместо да правим само коремни преси, избираме един друг по-голям набор от движения, с които да може да възстановите рефлексите на корема си, които са естествени. Представете си следното нещо. Легнали сте по гръб. Почивате си, приятно ви е. И така, докосвате корема си с ръце. Може и така малко по-отстрани да докоснете. И се опитвате да видите корема ви работи ли в тази ситуация. Усещате ли го да се е напрегнал? Най-вероятно не. Защо? Защото сте легнали по гръб. Почивате си, в този момент сте релаксирали и няма никаква нужда корема ви да бъде напрегнат. Ако искате, даже може да опитате сега. Легнете по гръб, сложете ръце върху корема си, така пипнете се с пръсти, вижте как е леко отпуснат и оставете ръка на корема си, изправете се и вижте дали малко се е постегнал корема. След това малко се поразходете напред-назад. Вижте дали корема се стяга. Застанете на един крак. Или пък на един крак и преместете една ръка в страни. Затичайте се. Или пък кликнете 2-3 пъти. Вижте какво прави корема ви. И ако сте наблюдателни и сте добре свързани с тялото си, ще видите, че корема отговаря рефлекторно, т.е. без вие да му казвате, без вие да го управлявате, на това как вие се движите. И това е функцията на корема. През цялото време да отговаря с конкретно напрежение, с конкретно стягане на това как движите ръцете, краката си или торса си. Ако си представите популярни упражнения за корем, като например коремните преси, всички сме ги правили в училище някога, легли сте по гръб, някой ви е хванал за краката и вие се сгъвате, може би усещате напрежение в корема, само че помислете си колко пъти през деня ви се налага да направите това движение. Може би някой от вас става така от леглото, само с едно движение. Аз лично леко се изтъркувам настрани. И колкото от моите клиенти да съм питала през годините, абе хора, вие колко пъти се сгъвате така през деня? Естествено. И те ме гледат супер странно и казват ми, кой се сгъва така? Освен ако не сте отишли някъде да правите упражнения. Човек може да направи много различни упражнения, с които да натовари конкретни мускули в тялото. Само че ако можем да натоварваме мускулите по начин, който е най-естествен и който е рефлекторен и функционален, то тогава не само те по-бързо се стягат, не само по-бързо се тонизират, а и когато придобиваме сила и тонус в тези мускули, това не е за сметка на нашето здраве, това не е за сметка на някаква друга функция, била тя храносмилане, отделяне, репродуктивна функция, всичко това, което живее в корема. Когато говорим за коремни мускули, много често в съзнанието ни е идеята за атлети, за спортисти и някакси си представяме само тази предната част на корема, която когато човек е в много добра форма и има нисък процент мазнини, изглежда като плочки 6, 8, 12, 16, 32, при повечето хора 6 до 8. Та може да се види така хубаво оформена структура на корема отпред. Само че корема не е само този дълъг мускул, който се нарича rectus abdominis, който започва тук от гръдната ви кост и стига до пубисната кост. А корема е една цяла голяма структура, която може да си я представите като един конус, както тук това бурканче, което съм взела в ръце. Тоест не е само това, което е отпред, а е всичко, което заобикаля, целия ви торс. Отпред имате rectus abdominis, този дълъг коремен мускул, който отговаря за това най-вече да не падате назад. Не толкова да се сгъвате напред, колкото да пречи на тялото да се разгъва
твърде много назад. И това може да го усетите, ако сложите ръце на корема и тръгнете да падате назад, ще видите веднага как хоп, той се стяга и се опитва да прибере горната част на тялото обратно към долната. Отстрани на него имате косите мускули, вътрешни и външни коси мускули, които много често може да видите на атлети отстрани, така по диагонал, като зъбци разположени. Косите мускули участват при ходене, защото предават тези диагонални движения от долната към горната част на тялото, участват в усукващи движения, както и участват частично в дишането и в стабилизирането на гръдния кош към таза. В упражненията, които ще правим в 5-минутните тренировки, ще видите колко важни са тези мускули, ще се научите да ги натоварвате оптимално. Отдолу под този дълъг коремен мускул и под косите мускули, имаме един мускул, който е така доста голям и опасва като престилка и се завръзва отзад за кръста, който наричаме трансверсус абдоминис. Той минава под тези мускули и е по-скоро хоризонтално разположен. Значи отгоре имате дългите влакна на ректус абдоминис, отстрани имате така в посока, все едно сте си сложили ръцете в джобовете, влакната на косите мускули и след това трансверсус върви хоризонтално, все едно сте се опасали с една престилка или си представете, ако носите примерно потник на раята. Този мускул отговаря най-много за стабилизацията на вътрешните органи, отговаря също така за всички функции, които натискат надолу. Храносмилане, отиване до туалетна, както и примерно ако раждате, трансверсус участва в това натискане надолу заедно с диафрагмата. Та, този мускул най-вече отговаря за този плосък вид на корема отстрани. Ако погледнете, активирането на този мускул ще направи всичко да изглежда малко по-плоско. И съответно, ако корема ви е много отпуснат, то най-вероятно този мускул не функционира чак толкова добре. Все още. Ще го научим как да функционира добре по-късно. Всички тези мускули обаче, ако си спомняте нашия пример с бурканчето, макар че опасват отпред, отстрани и отзад, не са цялата картина. Отгоре, върху тях, имаме диафрагмата. Диафрагмата е огромен мускул, който се намира между белите дробове и органите ви. И този мускул участва не само в дишането, всеки път като вдишате, диафрагмата слиза надолу, всеки път, когато издишвате, тя се вдига нагоре. Не участва само в дишането, но и в цялата стабилизация на торса. Позицията на диафрагмата е супер важна. Позицията на горната част на тялото ви е супер важна за това как ще се натоварят коремните мускули и как ще отговарят те по естествен рефлекторен начин на това, че вие правите упражнения за корем или движение за корем. Понеже имаме бурканче, трябва да видим и дъното на бурканчето. Отдолу на торса, отдолу на таза, се намират мускулите на тазовото дъно. За мускули на тазовото дъно много рядко мислим, освен ако не сме родили съвсем наскоро и не усещаме слабост, или пък, например, вече устаряваме след много раждания или пък след конкретна здравна история, може да се получи слабост в тези мускули, може да се получи пропадане на органите, но обикновено не мислим за тези мускули, освен ако нещо не е наред с тях. Това, което аз искам да ви поканя, е да мислите за диафрагмата, тазовото дъно, коремните мускули, като за един цял комплекс от мускули, които функционират заедно. И тогава ще ви бъде по-лесно да разберете защо в упражненията ни за възстановяване е толкова важно как дишате, къде е разположен гръдния кош, къде е разположен таза, как стабилизираме гръбначния стълб и кръста. И най-вече как се движим, как стоим изправени, как сядаме, как живеем живота си през деня, как се навеждате за да повиете дете или как се навеждате за да хванете тежък предмет. Всички тези неща са важни за функцията на корема и с тях ще се запознаем в следващата лекция от Движи се добре, както и ще ги тренираме като умения в 5-минутните тренировки.
От мен за сега довиждане, движете се добре, чувствайте се добре. За повече заповядайте на movewellbg.com. Чао!